не се боят нищо, дори от тези бублета. Добре. Готово. Да се катеря? Може би да. Какво стана? Трябва сама да направя спорт. От тези замая, но ми се стори много. Какъв е този шум? Ой, още, нали? Измъгнах този път. Отивам вкъщи да се бягам. Това е най-смелата жена в природата. Да! Сега ще се хвърля